Я кажи нещо за туртата. За хляба. Как трябва да се направи сега? Как я правя? Не виждаш ли? Какво трябва да стане? Какво трябва да е, за да ти излезе хубаво? Топла водата, как? Топла, ма как? Студена? Обясни тук те на хората. Сол сложих, малко олио, прясно мляко, мая, малко оцет и тъй. И ще видим какво ще стане. Къде трябва да отидеш да втаса? Оттатък? Да. И тук му да таса. Колко години живей с твоя мъж? Колко внучета имаш? Бабо! Остави ма, бабо, я остави ма, моля ти се, остави ма сега, имам работа. Ама те с работи трябва да й кажеш, аз имам толкова внучета, толкова така, правя толкова време и турта. Обясни на хората сега. Да. Защо се държиш на... До пенсията ще можеш ли да издържиш? Не знам, мога да се разминавам с пенсията.